Страшната съкровищница на миналото ни крие безценни легенди и предания, съхраняващи унази забравена или вече чезнеща история на народа български. Земите, по които крачим днес, са пропити с мъките, страданията и героичните подвизи на нашите предци. Техните дела са обековечени в хиляди митични истории, които ние сме длъжни да съхраним. В този епизод на поредицата ще ви разкрием една от тези истории. Тя идва от село Попрелка, намиращо се високо в красивата Родопа планина. То е било дом на легендарно момиче, за което се пее в родопската песен «Руфинка болна легнала». Днес легендата за Руфинка оживява пред очите на всички. Всички са събирали много на седянки и вече името носи попрел, на попрелки, на седянки, разбираш ли? И носи името попрелката. И сега си продължават така. Заедно си работят, гостуват си, беселят се. Като се напият, почват песента «Руфинка болна легнала». И защи ме мене да живам, има и друга. Нашето село се намира гробът на Руфинка, на семейство Чалакови, което при години се разболява тяхната дъщеря, тежко болна и не знаем от какво боледувала. Тя си имала годеник от махала на Дарца и ще ли да я женят. Обаче тя се разболява и се разделят с майка. Това са нейните силни думи, майката и дъщерята. Майката я пита, мила ли те е рубата, мила ли те е либето. Не ми е мило либето, не ми е мила рубата, най ми е мила денята. Всичко от земя излиза, аз ще вземе да легна. И след майката заминава за Турция, научаваме, че след 2 години и майката почива. Майката засажда едно цвете, което от толкова години постоянно се живее. Пониква на пролет, на 24 май се разцъфтява и всички обичат да дойдат да го видят, да споделят нейната история.